Ако всяка зодия беше злодей от филм, кой щеше да си ти? Понякога сме добри, но дълбоко в нас живее един малък филмов злодей. Овен, The Terminator. Няма спирка, няма прошка, само действие. Който му пречи да се пази. Телец, Данос. Иска баланс, но по неговия начин. Малко драстично, ама красиво. Близнаци, Джокер. Никой не знае какво ще направят, дори те самите. Хаос с чар. Рак, Малефисент. Обичат силно, но ако ги нараниш, beware. Любовта им е оръжие. Лъв, Скар от Цар Лъв. Драматичен, стратегически, обича сцена и корона, идеален антагонист. Дева, Лорд Волдеморт. Всичко е по план, организирано, пресметнато и зловещо. Везни, Регинордж. Усмивка отпред, план зад кулисите, дипломатично зло. Скорпион, Белатрикс Лестрендж. Белатрикс Лестрендж. Лудост, чар и опасност в едно. Никога не подценявай тишината им. Стрелец, Локи. Непредвидим, умен и с огромно чувство за хумор. Да, и пак ще избяга. Козирог, Дарт Вейдър. Силен, логичен, студен отвън, но не съвсем отвътре. Водолей, Ултрон. Визионер, който иска да оправи вей света по много странен начин. Риби, Голум. Чувства, вътрешна борба, обич и малко лудост. My Precious, кажи в коментарите, кой злодей е твоята зодия и ти ли си тайно антигерой?